Ние бехме там. Не, минах от там. Тук е пътега, ние миналия път пак. Там има други пак. Аз от тук се върнах. Там бехме, виж. Или там по-скоро? Не, точно е там. Не бе, емо там са другите. Не бе, те трябва да са били тук. Тук беха като ги гледах. И къде избегаха тия тишета? Нагоре. Тук сега ще зачакаме. Те тия са по-големи дъщастници от тия. Виж аз до там. Слизам в реката, отивам на там, качвам там една. Връщам се, качвам там, къде я пуснахме и си ходя там. Ние ще ги настигнем тия. Не, ще покараме, ама дай никакви кръчми, човек. По-добре тук седне, аз имам сандвич, съм си направил, какви кръчми. Аз нямам сандвич и отивам някакво по-кратко. 500 лево. Като за 42 годишни. От клуба. Освен ако Антони не каже, че се сетил къде са водопадите, че ми се ходи там. Ма не бе, ние не сме на там, водопадица е там некъде. Демек искаш да се качим и да тръгнем на там? Да, наляво некъде. Ама с взаимна помощ трябва да отиваме там. Аз пътя 100% не го знам. В смисъл до тук знам, ама по-скоро водопадите ги знам, където бехме тримата, където се бехме качили. Оттам повече ги знам. Антената. Не, слушай. Значи тук зад този хълм са некъде водопадите. В тези два хълма. Не ги ли чуна водопадите отиват ли? Добре бе. Ние сега ще ги настигнем. Те са параматьори. Горе сега ще види, че са завили натам. Водопадите са натам. Да. Горе не знам дали имаше пътека за натам. Как искаш, Емо? Викам както искаш. Ай се качили горе да бие пътека. Тя так. Имаше едни още по-гадни скали. Там има една много готина. Това за сенците. Аз викам тук да правим обед. На слънчице. Защо не си направите? Да, ма си убиваме времето за това. Да, скръцмите бати глупостта. Седнеш, размечнеш. Да, направи си нещо, правиш, спираш, бам, продължаваш. Кръчмите, седаш, чакаш. Не, виж на Люлин кръчма, окей, има там всичко е близко. Там си се прибрал за половин час. Аз за 25 минути си бех на... Физика май и физика няма. Ето, нали искаш ендуро? Нема ендуро, нема мендуро, трябва ми куро, Не феле, не си твой да вземе. Кой го прави? Не феле. Кой има то? Тук не е нужно нищо да свикаш, просто се държиш на мотор. Съединител почти не се ползва. Така, ама сравнение с YZ-та си е така направо. С YZ-та ще е по-тегало тук, особено това. Макар че като YZ наш това хубава първа и му стреснеш една
първа всички само гънгат. Ама и нищо нема. Емо, ето път. Емо. Трябва да дойдеш с нас, Люлин, да видиш някои дерета и пътеки има хубави, ще ти харесва. Гледах някакви непознати места, да? Не, тази, където си я гледал, я знаеш. Аз миналата седмица карах, сам карах в събота. Кое пишеш? Накрая го намерих Евгений. Кой е? Не бехме заедно, бе. Започнахме Андреч да ми всички Евгений, той да ми А толкова за него. Нека в капак ще ти има, та нещо ще рипне. Абе, капака те питам, да не го е. Управил го е вече, ама нещо чута ми каза, че ще Елите не мога да си скачи там, е това. А? Не мога да кача това. Оня има трака до водопадите, бе, позиция си кара. А Сашо е бил с трети радя. Сашо демиджа за му. Той е точно като холандците, бе. Нов мотор да прилича на нищо. Да, къде познахме там, сега си видях, заслужава нагоре се би. Като го първиш как се чема. Хубаво е, тя е хубава пътека, ама много се е разтакова. Добре. Его сега джига се числа ли как. Его, нали искаш ендуро се шак? Трети ендуро. Е по-лесно си я махата 10 пъти. Тук си я махата, който те ще я викам като печи долу. А Пети има нивела ли? Неговата нещо неприятно. Джангър. Не се мъчте, аматьори! Къде са, бе? Искам малко да бъдат наказани. Къде са? Ние големите карачи. Всяки навигация си да там. Кой е това? Те явно ни сега викат, че не са слади. Вика, бе, ще имам честата много добри на това. Ама видя ли Сашо, най-машкар? Да, бе, не се Ама, отказва, слушай, както ти това. си точно като Марини, като това, заради тек. Да, си тръгнем с Руслан и с това си направим каране, бе, брат. Не, дошли сме заедно, ето те ни заебаха. Сега тия, че ни хубаво, заебат. ние ще тръгнем с трънката и с това. Какво ще правим с Роша и Васил? Мъка, брат. То е хубаво. Ей, ти си прав. Аз мисля за Аз ти. ви само малко да пресърка по талцето, ама му намотвам жилото. Изобщо не ми слушат глупости. Той вече, ако трябва да е ставало нещо, да е станало 50 евро. Малко попуска и аз да се видим подкачвам, че. Дано Този само, лайдет, дето под 5000 оборота нещо трябва да дано носи. само момчета с женските ръчички да е присегнало там хубаво болтето да е. Дано. Аз не знам, че въобще някой е пазарил мотор. Викам,